Как да си направим песто от магданоз? Необходим ни е измит магданоз, малко зехтин, ядки, кашу или кедрови ядки и хималайска сол. По желание може да добавите още подправки. Това песто може да ви служи след това за овкусяване на яденетата, но и вместо сол, в зависимост от това колко сол добавите. Препекла съм кашуто малко повече. Зехтинът трябва да покрива магданоза. Не много, само колкото да ви е удобно да го пасирате. Може да си приготвите по-голямо количество, по-удобно е за пасиране и след това да го приберем в едно бурканче. Поради наличието на зехтин, органичните вещества вътре, например магданоза, който по принцип би трябвало да се развали, се запазват доста дълго време, с месеци. Ако внимавате, винаги отгоре да има слой зехтин и да няма по стените останал пласт от пестото. Вие сами ще прецените колко време може да го съхранявате, но ако го държите на вратата на хладилника, наистина поне месец, месец и половина ще може да имате прясно песто. Интересното е, че пестото от магданоз или от базилик остава винаги зелено и изглежда направо свежо, когато го поставите в яденето.